стримам на сърце да си припомним за първосвещеническата молитва на нашия Господ Исус Христос малко преди да бъде арестуван и съден, преди да страда за моите и за вашите грехове. Да видим за какво той се молеше, да си припомним и да се насърчаваме и подканяме това, което той поиска от своя небесен Отец, който и наш небесен Отец, да полагаме старание и да го изпълняваме. Това като изговори Исус, дигна очите си към небето и рече: Отче, настана часът, прослави сина си, за да те прослави син ти. И според както си му дал власт на всяка твар да даде вечен живот на всички, които си му дал. А това е вечен живот, да познаят тебе единния истинен Бог и Исуса Христа, когато си изпратил. Аз те прославих на земята, като свърших делото, което ти ми даде да върша. И сега прослави ме, Отче, у себе си със славата, която имах от тебе преди създание на света. И изявих името ти на човеците, които ми даде от света. Те бяха твой и ти ги даде на мене. И те опазиха твоето слово. Сега знаят, че всичко, което си ми дал, е от тебе. Защото думите, които ми даде ти, аз ги предадох на тях. И те ги приеха. И наистина знаят, че от тебе излязох и вярват, че ти си ме пратил. Аз за тях се моля. Не се моля за света, а за тия, които си ми дал, защото са твои. И всичко мое е твое. И твоето мое. И аз се прославих в тях. Не съм вече на света, а тия са на света. И аз ида при тебе, Отче Святи, опазих в името си тия, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме и ние. Докато бях с тях, аз пазех в твоето име тия, които ми даде. Опазих ги. И нито един от тях не погина, освен сина на погибелта, за да се изпълни писанието. А сега ида при тебе. Но докъдето съм още на света, казвам това, за да имат моята радост пълна в себе си. Аз им предадох твоето слово и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от лукавия. Те не са от света, както и аз не съм от света. Освети ги чрез истината. Твоето слово е истина. Както ти прати мене в света, така и аз пратих тях в света. И заради тях аз се освещавам, аз освещавам себе си, за да бъдат и те осветени чрез истината. И не само за тях се моля, но и за ония, които биха повярвали в мене чрез тяхното учение. Да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мене и аз в тебе, тъй те да бъдат в нас, за да повярва света, че ти си ме пратил. И славата, която ти ми даде, аз я дадох на тях, за да бъдат едно, както и ние сме едно. Аз в тях и ти в мене, за да бъдат съвършенни в единство. За да познае света, че ти си ме пратил и си възлюбил тях, както си възлюбили мене. Отче, желая, гдето съм аз, да бъдат с мене и тия, които си ми дал, за да гледат моята слава, която си ми дал,
защото си ме възлюбил преди създанието на света. Отче праведни, светът не те е познал, но аз те познах и тия познаха, че ти си ме пратил. И явих им Твоето име и ще явя. Та любовта, с която си ме възлюбил, да бъде в тях и аз в тях. Амин. Така може да седнете. Ние знаем от писанието, че при тази молитва имаше един ангел, който го подкрепеше в молитвата. Освен това, потта на Спасителя се превърна в капки кръв. Това беше една молитва, която извираше от сърцето на Спасителя. И той знаеше, че само след тази молитва идваше Юда Искариотски, заедно с четирима войници и слуги на първосвещеника, за да го арестуват, да го бият, да го разпънат. И това всичко той знаеше, което имаше да стане. И какво се молиш? И какво разбрахме от тая глава на Евангелието според Йоанна? Че целта на Христовото идване беше на тая земя, за да може човеците да познаят Бога. До идването на Исус Христос хората са имали най-различна представа за Божеството. Почти няма племе, народ или език, където да не са търсили някакъв Бог, някакво божество. И техните водачи, жреци и така нататък са им представили божествата като най-различни неща, които не са богове, които не са божества. Макар и да приличат на единния Бог, Бог е бил представен като жесток тиранин или е бил представен като някакво дърво, на което да се молят, или някакъв камък от човечни чукане и изобразено. И той дойде, за да ни каже кой е Бог. И когато им говореше на учениците в предната глава, Филип го попита: покажи ни отца и доволно ни. Защото той казваше, че отец е в мене, аз съм в отца. И той отговори на Филип: Филипе, толкова време съм с вас, не сте ли ме видяли? Той, който е видял мене, видял е отец. Но въпреки това има разлика между Бог Отец и Бог Син. Защото има такива учители, които пък казват, че нема Бог Отец, нема Святи Дух, Сина е Отец, каквито са яховисти и други някои, и Той е Яхова, Исус е Яхова. Има разлика, защото Отец няма да се моли с тази молитва. Отец е пълновластен Господар. Отец не е умрял на Голгота на кръста. Отец не се е молил в Гециманската градина. Отец не е бил наранен, нито Святия Дух. Исус дойде в плът като нашата човешка, за да може да ни съчувства, за да може да е изпита и жажда, и глад, и всичките ти изкушения, и да може да ни помага. Но има тук неща, които трябва да обърнем внимание, защото постоянно се сблъскваме с хора, които ни предлагат да се молим за човеци, които са от света и които не вярват. И които не искат да повярват. И тук виждаме, че Исус не се моли за тях.
не се моли и няма да стане изцелението на тия хора и ние искаме да стане, ама няма да стане. Защото първото условие е човека да повярва на думите на Спасителя. Когато го попитаха евреите какво да направим, какво дело да направим, за да се спасим, Исус им отговори, делото, което трябва да направите, е да повярвате на Той, който ме е пратил. Да повярвате, това иска Бог, да повярвам. И спасението става чрез вяра. Веднага обаче трябва да допълниме, че делата, които повярвалите вършат и делата, които света върши, са съвсем различни. И дори има хора, които са в света и не познават Бога. Но ако те вършат това, което е угодно на Бога, рано или късно Бог ще ги привлече към себе си, защото Он, който обича правдата и върши правото, му е угоден. Угоден е на Бога и Бог непременно ще го привлече към себе си. Он е обаче, който върши нечестие и беззаконие, не му угоден, защото Бог мрази всяко беззаконие. И това, което поиска Исус, е тие, които Господ му е дал да бъдат опазени до край. И ние знаем, по-натам ще видим, че някои минаха през изпитание, като апостол Петър, три пъти се отрече, докато петела пропее и се оплаши от една слугиня. И той му каза, Петре, Петре, Сатана иска да ви пресее като пшеница, аз се молих за теб, като се утвърдиш, утвърди и братът. Исус се моли за Петър, за да оцелее, за да не се отчая. И ако има такива, които са се отрекли три пъти от Исус като Петър, има надежда да се обърнат, да се върнат, но да постъпат като Петър. Защото ние виждаме, че има такива, които са се отрекли, но не се покайват. Закоравяват се и те ще си останат в света. И затова говориме, че не става без вяра. Разчитат хората на дървата, на човека, на Илия Миланов, на Петър Велев, на тоя, на оня. Няма да стане с дървата без вяра. Защото вярата е тая, която лекува. Жено, голема е твоята вяра. Малко преди да бъде предаден, Исус отиде до Ерихон, защото имаше да свърши там една работа. И по пътя за Ерихон се срещна с един младеж, който го попита какво да направи да наследи вечен живот. Пази заповеди, всичко това съм опазил, едно не ти достига. Продай имота си, раздай на сирома си и ще имаш съкровище на небето и лада ме следваш. Сега като го е казал това Исус на богатия младеж, не го казва на всички човеци, раздайте си имота, продавайте и раздавайте. Защото неделя една сестра от Чикаго се обади по телефона, иска да се срещнем с нея, срещнахме, три часа говорихме и тя прочела този стих, всичко продала там в Америка и идва тук да евангелизира България. Викам, добре, действай. Евангелизирай България. Ама не има да стане. Прати ли те Бог? На тебе казали те да правиш всичко и да зарежеш и да дойдеш тук да евангелизираш. Ама не, нали го пише тук? Ама то го пише. Ама то се отнася за той богатаж, защото сърцето му беше свързано с парите. И имаме няколко случаи, казвам го на други. Дай Боже пак Господа подейства чрез тая сестра. Нали, тя иска да евангелизира Северо-Западна България. Нищо, да върви там да евангелизира. Брат Иван може да го помни, сестра Иванка може да го знае, Митко Тодоров. Митко Бръснара му викаха.
Той прочел този стих и продал всичко и раздал на сиромасите и глад и нема кола, а има пет деца. И се нали реве и Господи, ми тук пише в словото ти, то това не е верно. Аз на тебе казах ли ти да продадеш имота си? Ама не и така пише. Еми то пише, ама то се отнася за оня младежа. Ти знаеш ли, че кой не се грижи за своите си, е по-лош от неверниците. Втория случай, сестра Бойка, големата Бойка, и други сестри, един наш брат, напускайте работа. Те си имаха хубава работа по това време, по времето на Луканов и беше там. И после няма какво да едат, нямат работа. И защо напуснах? Еми нали, тук пише, че Бог не се бойте, Бог се грижи за враните и ги храни. Ама викам, чакаме, вие да не сте врани. Вие сте хора са задължени, имате децата, имате деца. На вас каза ли ви Господ, напускайте работа? Е, не ми е каза. А и защо напускате работа? И в третия случай имаше една сестра Майя. Ожени се за един младеж Иван, много запалени. Отиваме в Северна България да евангелизираме България, двамата младоженци. Отиват там, имали малко пари, събрали от сватбата, изяли парите и няма какво да ядат. Отишли в дискотеката, говорили на хората, те им се смели, подигравали ги, отишли в кръчмата, говорят и там им се подиграват, отишли на пазар и там им се подиграват. Дойде дома и вика, какво да правим сега? Вземахме 10 кокошки и събираме яйцата да ги продаваме, си купиме хлеб. Умираме от глад. Прати ли ми Господ там? Не ни прати. И защо отидохте? Ми защото пише тук, идете по целия свят и проповядвайте. Великият апостол Павел реши да отиде в Асия, това е Северна Турция. И какво пише там? Духът му се възпротиви. Духът не го посна да отиде. Затова нека да бъдем разумни, като искаме нещо да правим, да се молиме, Господи, да го направим ли това, да отидем ли, да вършим ли това нещо. Когато Господ нарежда нещата, тогава резултатите са отлични. Той подготвя почвата, той ти изпраща да отидеш там, ще те поканат, че отидеш, ще говориш, ще благовестваш, хората ще приемат. Дори ако не приемат, ти ще посееш това семе, па след теб ще дойде някой да го пожене и така нататък. Не се моля за света, ние се молим за света. Ние искаме този свет да ни обича. Не може да ни обича. Вижте какво пише тук. Отче, те приеха словото ми и света ги намрази. Защо ги намрази? Защо да повярваха на Исус? И какво лошо са направили християните ли са повярвани? Ами мразат ли по целия свят християните? Ви мразат? Вие не сте добре, вие не сте въпред, вие не знам какви сте. Обаче Господ е с тех и Господ е с нас. И опази всички до един, освен сина на погибелта. Но както тогава, така и сега, има всякакви хора. Има такива, които са като Пилат, които ще кажат, аз съм невинен заради това Димчо или Петър Велев или Иван или някой друг. Измие си ръцете, аз съм невинен, но го е предал на смърт или го е предал. Други ще има и такива като Юда Искариотски, които да си продадат служението за 30 сребърници, да си купат една нива. Има ги в наше време. Едни си продадоха душите да отидат в Америка, други да отидат в Англия, други в Германия, да учат библейски училища, след това да се върнат, да станат командири, началници. И такива ги има, но има и такива, които страдат заради Христа и те са блажени. Не се очудвайте, че света не ви вярва. Не се очудвайте, че света ви мрази. Ако светът ви мрази, помнете, че мен преди вас е намразил, казва го. Мен ме е намразил този свет преди вас, така че и вас ще ви мрази. Защо?
Защото не сте от този свят. Не сте от този свят. Това може да се струва много странно на някои хора, но така е истината. Новороденият човек вече е жител на друго царство, на небесното царство. И тук на земята той е посланник. Църквата е посолство на Христовото царство, който желае да заповяда. Но не всеки иска да влезе и не всеки смее да влезе в църква. Защото някой го държи, духа на този свят го държи и му вика, не влизи там, опасно е. Не влизаш и то ще стана нещо много страшно. Поканих един мой съученик, го заведах там на една евангелска църква да чуя една проповед. Излезнахме навън, къде си говорим и той вика, ма теб не те ли е страх? От кого да ме е страх? Ма тука могат да те завербуват, вика нещо, бе. Некоя секта, некоя... Ма кво да ме завербуват, бе? Не чуваш ли какво се чете, бе? Това е Евангелие, това е за тебе и за мен и за целия свят. Хората ги е страх да повярват. Защо ги е страх? Да не би да бъдат спасени и изцелени. Това е. Исус дойде да ме спаси и да ме изцели. И затова проповядваме пълното Евангелие. Отношението ни към апостолите. Сега не искам, вие знаете, че апостол Павел, това Йоан, два пъти пише в Откровението, че се е поклонил на ангела. Ангела го е вдигнал и казал, стани, аз съм съслужител твой и на братята ти. Богу се поклони. Богу се поклони. Но въпреки това ангела нито го унищожи, нито Господ го унищожи, че апостол Йоан, любими ученик на Исус, се поклони на ангела. Но ако видите вие присъствието на един ангел, не знам как ще реагират. Защото той не е като човек да застане срещу тея да му се кланя. Защото светлината е с него и както четеме в Откровение, няма нужда от слънце и от светлина, защото те самите са светлина. Но отношението ни към апостоли, отношението към апостолите, обвиняват ме, че проповядвам друго Евангелие. Но мисля, че проповядвам точно това Евангелие, което е записано в Библията. Какво е отношението на днешните християни към апостолите? Те считат, че те са равни на нас. И ние сме точно като тях. Точно като тях. И може да правиме това, което те правеха. Можем да правим. Исус казва, ако имате вяра, това, което аз върша, и вие ще правим. И когато отидеме сега при някои болни и питаме, два случая имаме сега на сестри, които болни от рак. Ти моли ли се за болен от рак, който не вярва в Бога? Да, молих се. Кой ти каза да се моли за него? Еми, нали да се молиме едни за други да оздравеем? Ама едни за други ли сме? Той е човек, който не вярва, е човек от света. Исус не се моли за него. Ти се моли за него. И тоя демонта е нападнал и сега си болна. Е, нема цеска тук. Тя, нали, ама боли, ама много е зле. Моли ли се за болни? Молих се, полага ли ръца? Полагах. Вярващи ли са? Не знам. Не може да се молите за невярващи за изцеление. Исус Христос пита човеците, Божия Син, на който е дана всяка власт на небето и земята, какво искаш да ти сторя, да ме очистиш от проказата, да ме изцериш от тая немощ, да прогледам и така нататък. Вие тичате и полагате ръце. Тичате и полагате ръце и после се пронизвате с разни страдания. Човекът трябва да повярва, и чрез Словото, което Исус им е говорил на апостолите, те са чисти. Те са чисти чрез това Слово. И те са го приели. Затова са чисти, защото са го приели. И нещо, което Исус се моли, е всички да бъдат едно. Всички християни да бъдат едно. Това е Неговата воля. А ние едно ли сме? Всеки си измислил някаква доктрина и вика, това е най-важно, това е най-важно, онова не е важно, това е важно. Да бъдат едно,
Това иска Исус. Ще бъдем ли едно някога? Ще бъдем. Защото Исус няма да се моли за невъзможни неща. Исус няма да се моли за невъзможни. Той знае. Имам и други овце от други кошари, ще ги събера и ще станат едно стадо, един пастир. Искате, не искате, това ще стане. И как ще се гледаме утре? Християни от една друга деноминация да не мога да се понасяме. Да не мога да се понасяме. И изпълняваме ли Христовата заповед? Само ние сме прави. Само ние. Щом чуете само ние, да знаете, че това е лъжа. Не сме само ние. Не сме само ние. А Исус иска да бъдат всички едно, както са Той с Отца и Отец с... И още нещо. Ние не можем да почитаме апостолите. Защо да не може да ги почитаме? Какво казва Исус? Отче, славата, която си ми дал, аз я давам на тях. Чули ли сте този стих от писанията, некъде да се проповядва от некоя вон? Никъде. Аз я давам на тях. Аз им давам славата. А защо е така? Защото при идването на комунизма в България решиха апостоли, светии да бъдат детронирани. Царе, всичко да бъде детронирано. И светии ще бъдат другаря Ленин, другаря Сталин и Димитров и Тито и така нататък. Те ще бъдат светиите. И започна да се говори. Борис I, Константин Кирил, философ и брат му Методи. И когато дойде демокрацията, решиха Народното събрание да реабилитират светиите. Народното събрание решава. И Константин Кирил, философ, ще се казват свети, свети Кирил и Методи. И имаше в Конгрешанската църква един брат, Гаврил Цветанов, и казва: о, малки човечета, които сте решили да реабилитирате светите апостоли и светите братя Кирил и Методи. Вие ли ще ги реабилитирате? Вие ли им давате славата на апостолите? Вие ли им дадохте славата? Славата, която ми беше дал, аз я давам на тях. И затова аз малко негодувам, като чуя проповедници, застане някой на проповедник така велик и казва: Павел каза така, нали, Павел, Петър каза и он каза, еди кой си каза, ма кой е това Петър? Петър Велев ли каза? Павел Игнатов ли каза? Кой каза? Апостол Павел, защо го детронираш? Защо го детронираш? Защото така искат комунистите. И те го правят. Сакън да не се нарече апостол. Сакън да не се нарече апостол. Ето, пише го тук. Славата, която ми беше дал Отче, аз я давам на тях. Давам им. Айде, отнемете славата на апостол. Не може. Не става. 70 години в Съветския съюз се опитваха да махнат славата на апостолите. Не може. Останаха си апостоли. Сега пак ги почитат и ги уважават. Славата им дадох на тях, за да познае света, че си ги обикнал, че си ги възлюбил. И всеки, който се опита да ги детронира, ще си замине. Защото Бог им е дал тая власт. Бог им е дал тая слава. Бог им е дал тая слава. И затова предупреждаваме, ако не сте въведени в това служение не чрез човешки ръце, а че Господ да ви е казал: полагайте ръце за изцеление на болни, и въпреки това, и да сте въведени, питай той е болния. Вярваш ли? Вярваш ли, че има Бог? Има някаква сила. А има много сили. Не една сила, много сили има във Вселена. Сили колко искаш.
Вярваш ли, че има Господ, който контролира Вселената? Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Не вярвам. Нема да получиш исцеление. Нема смисъл да се молиш. Нема смисъл за такъв човек да се моли. Вярваш ли, че е възкръснал? Абе, как ще възкръсне, бе, нали? Виждаш къде ги хвърляме там, бе. Не можеш да възкръсне. Заминавай си. Не се занимавай този. Кажи му, ако повярваш, Бог ще те изцери. Ако не повярваш, ето, Димчо е свидетел. Баба му блага. Вярваш ли? Вярвам. Отричаш ли се от комунизъм? Отричам. От всичко се отричам. Отричаш ли се от духа на Антихриста? Отричам. От Сатана? Отричам се. От всичко се отричам. Да спрат тия адски болки. И той казва на дядо си, дядо, видя ли какво направи Господ с баба Блага? Болно от рак, свила се на кълбо, стана и е цери. Вие знаете моето становище относно вашето верие. Не ме занимай. Абе, повярвай, бе, дядо, бе. Кажи, повярвай, помилвай ме, Господи. Не. Дядо му си отиде. Нали, аз съм сигурен, че Димчо искаше и дядо му да се спаси, и дядо му да бъде царен, обаче зависи от нашето решение. От нашето решение. Разберете, ние сме в света, защото Исус се моли. Отче, не желая да ги вземеш от света, но да ги опазиш от света. Да ги опазиш в света и да ги опазиш от света, от влиянието на този свят. Какъв е този свят? Е, сега Димчо пътува и вика, виж го, не владеш. Един толкъв череп тук си нарисува. Една некво жълто яка и един череп. И какво е това, бе, млад човек? Какво е това? Това християнин ли е? Християнин ли е това? Или подражава на масонската ложа череп и кости. Череп и кости. Това, на това подражава. В неделя, понеже тая жена от Чикаго ми се обади, че познава само една църква в София, баптистката, и се разбрахме там да се видим. И там излиза един младеж, 150 кила, една риза грамадна, с стотици черепи, тук големи, по-малки, по-малки, обърна си гърба да види църквата, цялата църква, и от по-големи стават по-малки, по-малки, до края едно кръгче такова, черепи. И той играе сега ролята там на Голиат. И едно дете там някаква сценка беха направили, защото имаха неделно училище. Е, какво е това? Кажете ми, на какво подражават тия хора? Ако са нарисували кръст, о, това е идол. А това тия черепи какво е? Какво е това? Черепи да си наоблечат дъщерите и синовете на евангелските християни. Ма сега вика е модерно. Е, какво му е модерното? Смърт. Дух на смърт. На какво е символ? На смърт. Но има едни други черепи, които не са черепи кости, а един череп само с едни дупки тук в... Нали? Това са пък символ на извънземни. Извънземни, нали, децата на християните са облекли с образи на извънземни. И преди малко ме пита някакъв младеж, ама ти не вярваш ли, че има извънземни? Викам, не вярвам, че са извънземни, а вярвам, че са дяволи. И как дяволи? Еми, някой видели ги? Сега в събота пътуваме тук, обажда се едно момче. Брат Петре, гледахме там един клип, как ти обясняваш, нали, за развързване, освобождаване на силваните от дявола, и там дават един пример в една католическа църква. Едно момиче е вързано за един стол. Нали, аз съм го гледал, той е клип, Лазар го е качил. Нали, че, и аз обяснявам, че това не е играчка, това не е игра с огън, да не си въобразявате, че излизате да се биете с въздуха, както казва апостол Павел, че пострадате. И свещеникът отива там, католическия, с един кръст, към нея и тя, като го изрите, и той се търкови на земята. Свещеникът пана на земята. И
лицето и стана, това е действителен случай, е снимат. И това дете вика се, аз си отидах дома, ние се събрахме и ги гледахме тия работи и след това този образ ме преследва, не мога да спа. Викам, не можеш, защото си отворил вратичка, моето момче. Отворил си врата, за да те преследва този дух. Е, каква врата съм пред? Еми нещо, спиритичен сеанс си участвал. Или това, или си гледал на карти Таро, на друга, налево, на разправната. Нема нищо това, нема нищо това. Само вика, едно време си говорех с Кики, вика. И кой е това Кики? Еми той не е ли извънземен? Еми, не е извънземен, поднебесен. Поднебесен. Паднал ангел, който лъже младите и ти се играят с огъня. И ето сега резултат. Ама махнете го този клип. Защо да го махнем? Той е сложен там, за да се пазите. Да се пазите. Ама ние се натоварваме. Ми натоварвате се, защото не сте се покаяли. Ето го. Света си стои така и иска да Господ да покаже милост. В събота една сестра там седеше отзад. Моля ти се, внука ми ще дойде да се помоли, че тук за него. Аз го видя, че се нал тук, ама там ме дърпна, Коста ме дърпна, другите да ме питат, ти го забрай. Един че го попитал, вени, идвахме у вас, имаше един куп дискове на тия рок звездите. Махнахте ли ги? Нали обещахте, че си ги свалите? А баба не дава. Баба не дава да си свали. А детето има тикове, детето нервно не може да се успокои. А за кво ти са тия дискове? Сестро, бабо, ти ли ще ги гледаш, те и ще ги слушат тия рок фестивалите? За кво ти е това? Нема такъв дом на християни да сме отишли и да не сме изтвърли един чувал книги и боклуци. Тук ли е малката бойка? Да, там. Там е. Извинявай, ама къщата е задръстена с книги. Баща е казал, това е твоето съкровище. И намерихме няколко книги там, които ги свърлихме. Тя се сърди на Димчо и на мене ми се сърди сигурно. Какво казва другаря Ленин за Лев Толстой? Абе, какво ще каже другаря Ленин за Лев Толстой? Лев Толстой е еретик. Ленин е антихрист. Какво ще го четеш това? Какво ще го четеш? Като го четеш и напълниш главата с какво? С духа на света. Духа на света. Той ще влезе в твоя дом и ще имаш проблеми. Ще имаш проблеми. Ще повтарам, сестра ми се кара. Е, много повтараш, да е, много се повтараш. Първа братовчетка, вярваща, от ново поколение, покаяна, новородена, разболя се от рак. И аз, ми се казва на мене, иди кажи на братовчетка Тиана, че няма да й цера, докато ни изфърли портретите на Ленин от мазето. Аз не знам нищо. Отивам и казвам, како долу в мазето ти има портрети на Ленин, да се махне това портрет един ли от вас, не знам колко са. Вика, мазето е пълно с портрети на Ленин. Моя, вика, зет беше доцент в ВМИ и Ленин и като станаха промените, той събра всички портрети и ги наредил тук в мазето отдолу под мене. И свърли ги оттам. Ета нема, вика се, едни картони там и едни такива, нали, картини. Господ заради техне, изхвърли го това от къщата си, разбери, ако искаш да оздравее. Бог като каже нещо, нема, но тя не повярва, че Бог говори. Тя си, кой го знал къде е научил моя братовче, че нали, долу има портрети на Ленин. Отиде си, почина. Бережен пост в ново поколение, сестрите се молят, викат, заповядват, гонат духове и нищо не знае. Тя си, като каже Господ нещо, ако не го изпълним, няма да стане. Той държи на думата. Ама много държи на думата. Каквото каже, това ще стане. И така, запомнете, брата и сестри,
Вие, които сте приели Господ Исус Христос за свой Господ и Спасител, не сте от този свят. Тук сме временно на този свят. Исус казва, тая нощ, казвам, ви сънувах, че трети път сънувам, че ми съдат на смърт, се ми осъждат на смърт. Обаче, когато ме осъждат там, казаха, че от президентството има заповед за помилване, но едни жени дойдоха такива като тая на центъра на София, точно така облечена на кърсавица, вика, няма да има помилване. И да няма помилване, няма проблем. Ще се помоля преди да ме разстрелят. Господи, прости им, защото не знаят какво правят. И отлитам и отивам на Стъкленото море, заедно с избитите заради Христа. Заедно с избитите заради Христа. Ще ни мразят, ще ни гонят, ще ни ненавиждат, ще ни кълнат, но нищо няма да може да ни се случи, докато Господ не каже, дойди при мене, елате при мене, защото отивам да ви приготвя място, за да бъдете там, където съм и аз. И Господ иска всички тия, които са го приели, да отидем при Него и да видим славата, която Той е имал преди създанието на света, преди да дойде на този свят. И още нещо да помним. Явих им Твоето име и ще явя та любовта, която си ме възлюбил да бъде в тях и аз в тях. И тук Господ ни предупреждава, че Божията любов е към нас. Любовта на Бог Отец ни е възлюбил заради това, че сме приели думите на Бога чрез името на Исус Христос. И тогава естествено е, че дори и да не отидеме при Бога и дори да, т.е. Той да не ходатайства Исус за нас, Бог пак ни чува и ни отговаря, Отец ни чува и ни отговаря заради нашето приятелство с Неговия Син. Исус вече не е на света. Той е на света със своя дух, но ние сме все още на този свят. И затова се моли, опази ги. Опази ги да бъдат едно, както сме и ние. И кога ще ни опази? Когато се стремим към това едно, към това единство. А когато се разлъчваме, когато се разделяме, знам какво ще ми отговорят някои. Да, ама някои идват и казват, прибавят към Евангелието, какво други отнемат, искат да отнемат. Няма да се съгласявам. Няма да се съгласявам, защото има зли работници, които обикалят море и суша един последовател да намерят и като го намерят, го правят два пъти по-достоен за гената от самия той учител. От самия той учител. Нашата задача е да вярваме на това Слово Божие, на това, което е писано, на това, което Исус проповядва. И ако нещо не ни е ясно, да се молиме Бог да ни отговори. И Той дава без да укорява. Когато някой иска да узнае нещо, да разбере нещо от Евангелието и се моли, Господ ще му отговори. Господ ще му отговори дали е така, дали не е така. И не иска Господ като папагали да приемаме разни лъжливи учители, които идват от изток, от запад, от Русия, от Германия, от не знам откъде и носят друго учение и казват, сега ние знаем повече, сега ще ви кажем, това ще правим. За съжаление, много
чужденци си въобразяват, че тук в България ние сме едва ли не аборигени и не знаем нищо. На Тони, на Томи, баща му фактически го спрел някакъв там яховист и какъв там мормон да му говори за Бога и той му казал: марш от тук, бе! Когато в България имало християнство, не е имало Америка. Ти не ще ми говориш, макар че баща му Рита не иска да признае. Но в крайна сметка имаме обещание. Ако Томи стои до край, баща му ще капитулира. Защо? Повярваш, ти спасиш ти и твоя дом. Това е обещание за целия дом. Това е обещание за цялото семейство. Не е само за един. Естествено, ако някой от семейството се заинати, се закорави, ще яде бой. Ще яде бой, за да бъде прекаран там и да й вика милост Господ. Защото Исус знае какво значи да бъдеш вън от Бога, да бъдеш отстранен от Бога, да бъдеш в ада, да бъдеш в гея над огня. Той знае, ние не го знаеме, ние не разбираме. Бесевете го знаят. Бесевете го знаят, апостол Яков казва: добре вярваш и бесовете вярват. И те вярват. Но те не само вярват, те знаят и треперят. И бесовете треперят. И когато Исус доближи гадаринеца, бесовете в него казаха: ако не изгониш, не ни пращай в генът. Не ни пращай. Защо? Защото знаят какво е там. А човеците казват: това са измислици. Не са измислици. Това, което се моли Исус, е да живееме като сродници, като братя, като сестри, да бъдем едно в Христа Исуса, да си помагаме. Разбира се, ние се радваме на това решение на президента и този призив да се молиме за благословението на България. Но за да дойде това благословение, трябва да се молиме да бъдат изобличени грабителите, както казва брат Христо, не само той. Сега получих за село там едно, отида да си плата тока. Имам 16 лева. 16 лева съм навъртял ток. За 4 месеца не съм си платил на село, не съм ходил на село. 8 лева лихви, 50% лихви. Представете ли се, ако са, тока, ако ми е 1000 лева? Какво е това? Това са грабители. Какво са направили през тия 4 месеца? Аз съм си изключил, свалил съм си предпазител. И въпреки това, за всеки месец ми са ми писали там някакви средства и някакви лихви. А съм си отвъртял предпазители. Какво са ми доставили? Нито един грам ток. Какво е това? Ами така е, защото сме отстъпили от Бога. Ако слушате гласа на Господа вашия Бог, тия, които ви грабят, ще ви се умилкват. Така ще стане. Ама ние не слушаме, не говоря за вас, нали, че ние не слушаме. Ама народа не слуша. Народа не слуша, не иска да слуша. Това се отнася за малки и големи и най-малките деца. Ако слушат Бога, ако се молят, нещата им ще върват. Ако не слушат и се отклоняват, ще едат пердах, ще едат бой. И ще бъдат вкарани там в кошарата. Защо да бъде с тоягата да ги вкарва Господ, когато може да влизат в кошарата, да намират паша, да ядат, да прославят Бога, да благоуспяват във всичко, което вършат. Във всичко, което вършат. Всяко отклонение от това, което Исус е донесъл, от тия негови думи, за всяко отклонение има последствия. Ние го виждаме всеки ден. Всеки ден виждаме за тия сестри, братя, които се отклониха и казаха: малко, ще си поживя както искам, живота си е мой, ще си го живя както си искам. Добре, живей си го. Оп, идват последствия. Оле, какво да правим? Ами нали, искаш да живееш не така, както Господ казва, а както ти си искаш. И като искаш да живееш както ти си искаш, ето ги последствията.
Нека да запомним това поне, че Исус се моли да бъдем едно, да търсим единството, да се радваме на човек, който е християнин. Независимо от различните деноминации, дали е баптист. Сега ние бехме в баптистката църква, кротички хората, смирено, молят се на Бога. Не са толкова ревностни, но се чувства помазани и присъствие. Едно спокойствие, един мир има между тия хора. Нали, аз не съм баптист, не съм привърженик на тая идеология на баптистите. И го казвам, без да се стеснявам, че нещо има отклонението. Ако човек се спаси, може да се кръсти. Това е техната. Нали, човек трябва да бъде спасен, за да се кръсти. А Исус казва малко по-различно. Той казва, ако някой повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А те се го завъртели малко. Ако някой е спасен, тогава може да се кръсти. Не го приемам, но въпреки това те са мои братя и ме посрещат, нали, като: о, брат Петре, здравей, добре дошъл. Даже някой ми прегърнаха там, гледаме те, слушаме те, добре дошъл. Така трябва да ги посрещаме, така трябва да живеем, така трябва да се обхождаме. Но когато стане въпрос за нашата вяра, както казва Вапцаров, тогава няма за нея открити какво беше. Младите знаят ли? Няма броне, бойни патрони, открити срещу нашата вяра. А и няма да има никога. Никога няма да има открити такива патрони, които да ни унищожават вярата. Така ние ще се молиме сега. Нека да се стремим към това единство, това разбиране, не да се да воюваме едни срещу други, защото не му угодно на Бога. Един баща не би се радвал, ако синовете и дъщерите му се карат и се бият едни други. Сега ще се молиме. Предлагайте вашите нужди, вашите родини. Сега искам да допълна само това, че дъщеря ти може да не вярва, но ти вярваш на основание на твоята вяра, Господ, че ако ти е дъщеря, ако ти е плът и кръв, можеме да се молим. Ако дъщерята вярва, а майката не вярва или бащата, пак можеме да се молим, защото вие ваша плът и кръв, знаете примерите. Такива от... Имаше там една асирофиникийка, и то стана малко преди Исус да бъде предаден. Той отиде до Ерихон и се отклони, отиде до един град Ефраим. И там не е обяснено какво се е случило, но в другите евангелия се казва, че е отишъл до Тир и Сидон. И там една асирофиникийка викаше по него: Исус е Христе, Сине Божий, Сине Давидов, помилвай дъщеря ми, защото зле страда от бях. И той каза: не е редно да вземем хляба от децата и да го хвърлем на кучетата. А тя отговори: да, Господи, но и кученцата се хранат от трохите, които падат от трапезата на децата. Исус се обръща и казва: жено, голяма е твоята вяра, иди си, дъщеря ти е здрава. Дъщерята не вярваше, тя беше обладана от бес. Това иска Господ да види, вяра. Юдеите са наричали асирофиникийците кучета. Е така, уния псетата кучета. И затова той го казва това. Те сигурно е чувала, че евреите са ги наричали. Но тя не възропта, не каза: кой, ние ли сме кучета? Да бях ми сте евреите, да не сте по-добри от нас. Да, Господи, така е. Бог е дал. Първо е благословил евреите, а чрез евреите идва и спасението, и този, макар че ние не може да крием истината, защото това също е отклонение. Всички евреи Господ ще ги спаси, всички евреи Господ ги обича, а всички евреи не са, няма да ги спаси. Защото така казва Библията. Юда е искариотски еврей, и то от юденето поява. Какво казва Исус за него? По-добре да не беше раждан. Толкова голямо ще бъде наказанието на Юда Искариот. Ами такива като Юда колко са? Колко са?
хората, които са избили, които са избили, българите спасяваме евреите. 40, сега ги намаляват. Беха 50 хиляди. Станаха 49, сега пишат 48. Като минат още 10 години, ще стават 40. Няма значение 4 души да сме спасени. Това е благословение. А знаете ли какви са били съдиите на Народния съд, които са осъдили 2730 най-видни българи на смърт? 70% от тях са били евреи. 70% от тях са били евреи и са осъдили българите, цвета на българската нация, и са ги закарали в гробищата, в тия от бомбите, където са падали бомбите, нали, и са ги вкарали там и са ги изтрепали и са ги заровили. Има паметник на края на гробищата. Е, паметник. Голема работа, като им направят паметник. Какво е това? Ние трябва да говорим истина. Има евреи и евреи. Има българи, има ли българи престъпници, убийци? Ми има. Преди два дена беше възпоменание за загиналите роми в Европа. Когато аз съм ги чел тия работи, казваха 1 милион роми Хитлер е избил в Европа. После казаха 500 хиляди. Сега пишат повече 250 хиляди. Добре, и 250 хиляди са. Това е народ. 250 хиляди на армия избита, деца, жени, старци са ги избили. Защо? Защото не са от висшата раса. И коя тая раса? Висшата раса. Тия американците правят нарочно, тренират едно ято изтребители от негри. Събират негри, ги тренират, много добре ги тренират и ги пращат на фронта да се бият с най-големите немски асове, които са свалили по 100 самолета, но тия са добре тренирани. И тия негри почват да ги събарат германците. Висшата раса почва да падат като круши от небето. И какво се оказва? Че негрите не са по-лоши от... Айде, те си сърдат черните, защото в... Африка, ако кажеш негър, може да те пребият от бой, или във Франция. Сърдат се, като им се каже негър. Ами негро на... Какво е на английски? Какво е негро? Черен. Черен. Черен, също. Но черни да казвам. Какво се оказва? Че това е лъжа. Това е лъжа, че о всеко племе, народ и език, Исус ще си избере свое наследие. Първо, ще си избере свое наследие. За свое наследие. Племе, народ и език. Ще си избере. Но във всеко племе, всеко народ има даровити хора. На едни дал едно, на други дал друго. Нали, най-различни дарби. И Господ обича всички народи и всички човеци. И това трябва да го промеем и ни. Русофилски настроение, русофобски настроение. Американците са лоши, руснаците са лоши. Има руснаци и горките, които са страдали толкова много. Мъчени по концлагери, по Сибир. Защо? Защото имали, е това ми го казаха във Виена, от руски такива пастири. Вие какво сте видели вие в България? Ако в едно семейство намерят Библия, целото семейство, целият дом, най-шалона и заминава за Сибир. И го стоварат там в снега, ако може да оцелее, да оцелее. Ако намерят Библия, Библия имаше право, вика, само пастира да има Библия. Другите нямат право на Библия. Това беше ви. Беларус. Същата история. А вас са ви гонили, верно, някои са отишли по концлагери, притеснявани, гонени, нали, и ние им казваме, е, това Димитър Куличев беше в затвора. И той разправя какво е било в затвора, как в затвора е говорил на затворниците. Така че Господ да се смили над българи, над роми, над турци. Ето, ние се молиме сега. Некога
Аз знам като дете само това, четехме разно Турция, колко са лоши, колко са зли, колко са избили народ, да, избити са в Батак, Априлското въстание и така нататък. Кой е бил? Тие обикновените турци ли са ги избивали? Аз ви казвам, бех намразил арабите от войната на Израел с 6-дневната война. И понеже лъжеха нашите, тук работническо дело, лъжат колко си иска, толкова пишат. Нали, ние вечерно време чуваме, че това, което са го писали, е лъжа, че е точно обратно. И Бог допусна, прати ме там при арабите да седа 4 месеца, се оказа човеци като нас. Абсолютно като нас. Проблеми си има, то болен, зодска го боли, не знам кого го боли. Ма викам, вие защо мразите евреите? Как ще ги мразим, бе? Кво ми направил еврейна да го мрази? Добре, шо воювате сте? Ма кой те пита? Товарат ни тука, вика, качват ни там на корабите ни, на камионите, айде отиде на фронта. Теб ще те питат ли, ако вашето правителство обяви война на Сърбия или на Румъния? Нема да те питат. Мой Вуйчо ми е разказвал на времето между съюзническа война ли, коя е била там с Румъния. Закараха ни, вика, на Дунава, един трънски полк казва, нечеме да минеме барата, барата, нали, Дунава. И като изкараха 20 души пред на брега, вика, ги наредиха и ги питат, ще минете ли барата? Нема да минеме барата. Огън! Изпадаха в Дунава и се обръща после командираха. Вие ще минете ли барата? Ще минем. Кой те пита? Кой те пита? Затова християнина не бива да мрази арабин, еврей. Но като отидеш при евреите, те ще се опитат да настроят против арабите. Ако отидеш при арабите, некои ще те карат да се настроят против евреите. Не можем и никого да мразим. Не можем. Исус е умрял за всички човеци. Сега ще се молиме за някои хора. Отново ще се помолиме за тая фиданка. Казах и това видение. Тя не го възприема до некъде. В пещера, нали, някой имаше светелина, ли беше за тая прак, неква шейна и едни кучета, едни насам дърпат, едни натам. Ти ли беше? Или Антонио? А, Антонио, да. Ами, какво е това? Ами, викам, това е, в твоя дом идват. Майката била 20 години в 50-та църква. Сега са дошли от адвентата и я дърпат да направи обещание да пази събота. Освен това идват и православни и казват, това са секти, махай се от тук, идва и православни. И тя там я разпъват. Викам, ти ще им кажеш на тия, ако идват при майка ти да се молят, ако не, вратата и да се махат. Те я разкъсват. Това е моето. Не, това не е значението. Молете се, какво значи за къп е той огън. Тя чувства някакъв огън вътре, че гори в нея. Ние сме говорили много пъти, когато има грях и ние призовем Божието име и Святия Дух дойде, се запалва огън. И този огън гори и човека се разболява. Ако пък е болен, гори, раковите образования, те изгарят и човек оздравява. Той огън е огъна на Святието. Възможно е, това е възможно, не го казвам, че е така, че може да се е нахранила с изотопи или да е попаднала под някакво облъчване. Защото тези, които са били облъчени в Чернобил, в Америка, които са работили там на тия пробни атомни центрове, ги пенсионират и те казват, че някакъв страшен огън започва да гори в телата им и ги изгаря от радиацията. Така съм го чул и съм го чел това нещо. Не мога да кажа, че е така. Ще се молим за Марин, който му капат месата, за Георги, на който му предстои операция утре, дали да оперират бъбрека или да му сложат там, как се казва, катета. Защото бъбрека му е възпален и има проблем.
Ще се молим за Красимир, Бог да го благослови в труда му, защото много време се мъчи, труди се, но има нещо, нещата се забуксуваха. Ще се молим, радваме се за Ценка, че е жива и здрава. Нали си добре? Беше настинал. Ще ни кажеш ли какво случи? Сега си добре, да, няма право. Добре съм, просто ме заразиха. А да не би нещо кръвното да ти е паднало или? Моля? Кръвното да не е паднало или? Да, по принцип имам ниско кръвно, може би тогава да съм да видимо рязко. А, рязко да е спаднало и рязко да се... Няма обяснение на... Никой няма да не си спомнеш. На всичко това, което няма се случило. И лекарите се чудат. Ще ме вкарват някаква схема там с лекарства. Това е. Просто Бог се е погрижил за мен по най-прекрасния начин, защото при един такъв съдов инцидент, защото това е инцидент, не спазва на някакви съдове на мозъка, мозъка остава без кислород, винаги има увреждане. А при мен няма... При тебе няма увреждане. Слава на Бога. Добре. Иначе беше настинала, нещо пак си. Добре. А, така, друг. За Елия. Ще се молим и за Елия. Щито видим. Има ли нещо проблем? Няма. За Силвия, нейната приятелка, също има проблеми. Коста, кога ще заминават? Та вечер. При една жена в Тетре и тя иска да се молим терена връзка за дъщеря и има проблеми, те е да повярва в тях. И заедно ли си с Кръстю? Не, не сте заедно. Абе, той ми се обади по телефона, ти знаеш ли, брат Петре, нашия пастир, каза, че трябва да пазиме съботата, че е много важно. Само ми се обади, вика, ще ти пратя тук една. Викам, не ми го пращай, няма да ти го приема, защото нали, нямам нищо против тия адвентисти там. Но те говорят нещо, което не е вярно. Печата на Бога, така пишат, е съботата. Който пази съботата, има печата на Святия Дух. А който пази неделята, това е печата на Антихриста. Това просто не е вярно. И ние не можем да го приемаме. Иначе ще ги уважаваме. Е, тук идва Илия, други някои от Адвентна църква, молят се и се молиме за тях. Бог ги им помага. Но това е една заблуда. Не може да ги приеме.
Така че ако видиш кръстил, много поздрави, но няма смисъл да не агитира. Няма да стане. Исус казва, един пази един ден, друг пази друг ден, за трети и трите всички дни са еднакви. Бог приема един и другия. А ние ще ги делим сега. Кажи се, Трамвай. Имаме едно предложение от Пловдив. Светлана ни поръча да се молим за едно семейство. Женени са от 10 години, християни, вярващи, нямат деца. Нямат деца. Молиме за тях. Как се казва някой от тях? Николай и Зорница. Зорница и Николай. Добре, да се молим и в нашите молитви. Свидетели сме на много такива случаи, където нямаха деца 12 години, 7 години, колко беха и Господ даде. Сега, Карина, дете, Елена и Асен. Ще се молим и за тях. Бог да ги помилва. И така, се молим за брат Иван, за очите, за очите, за брат Димитър, за бизнеса и за... покаяние и кръщение. Покаяние, първо сам трябва да влезе в скичната стаичка. И там, от малко бебе, кога помниш, кого помниш? Господи, това се греших, това се греших, това се греших. Прости ми и това ми прости. И каквото не ти е угодно на тебе, на тебе не ти е угодно, а аз ми е, че не е грех, и това ми прости. И нещо, ако съм забравил, и това ми прости. Това си го направил миналата година. Еми, още един път го направи. Нема да сгреши. Направил си. Добре, моли се за Господа те освобождава да те чисти. Чистенето става чрез Словото Божие. Чети Божието Слово. Помни, запомни, т.е. започни, ако искаш сега. Още от сега. Почни от битие. И чети. Не преставайте да четете. Всеки ден се храниме, нали? Ядеме, сутрин, вечерове. А през ден четеме Слово. За цвети. Има болки. Добре, се молим за цвети. Моля? Ама ще правите операция? Ами трябва трансплантация на сърце. На сърце? Цяло сърце? Да. И тази нощ... А тя вярва ли? Майка и вярва. Тя... Еми на основание на... И тази нощ викаха в 3:30 бърза помощ, пак ги приложение. Не знам какво е станало вече. Димитре, знаеш ли каква беше историята с Надежда? Папка цигари, хубаво момиче, ученичка, викам, пълни тия цигари. Това ми е единственото удоволствие. Абе, какво удоволствие е да се трови? Сърцето ѝ е свършило. Трябва и усилия. Бог ще даде победа, но трябва и усилия. Сега ти искаш кръщение със Святия Дух, а си папкаш цигарите. Еми, как ще дойде Святия Дух? Той не иска да живее в куминя. Нали? Той не живее в кумин. Трябва да се очистят белите дробове, да се очисти и тогава ще дойде Святия Дух. Добре. Друг има ли някой? Брат Христо, за кръците. Благодаря на българския народ и управниците. И Господ да ви прости да ви освободи от тия грабители. Те ще ги има, винаги има. Те не ли тормозат? Те не ли тормозат грабители? Еми да се молим, ама ето тук четахме, че те са от света. Какво да се молим за тия? Да ги благослови Господ. Да може да познаят истината. Да се обърнат към Бога, да се спасят, защото тия атеисти, които ни управляват, техните баби и деди може да са били вярващи. И са се молили за тех, но грешката им е, че са ги бутали само да учат. Учи, учи, сине, да не работиш. Учи, учи, да не работиш, да работят, да станат, да завършат там право или нещо друго и да влезат в Народното събрание и да не работят и само да говорят. Да говорят там и да разхождат, разпръскват народните пари. Но ще се молиме и Господ да им подари покаяние. За Димчо.
Той си знае за какво. Къде е Бог и да се молим за нея? Къде е Бог и по сърдечната обра? За Севделина. Добре. За малката бойка. Еми, добре. Да се молим за един християн, който... Как? Елза. Елза, Елиза. Елиза от Прелон са родителите. Сега искам и друго да ви кажа и на другите събрания, на трупата ми тук един списък. Не мога един по един. Вие се молете. Ето, Бог чува. Бог чува. Севдалина. Димчо. Той е. Зарко. Кой? Зарко. Зарко. Там норчето. Нали дигнарка? Нора. Цветелина. Емануела. Мариела. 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 Е, може да има нещо нужда. Емануела е на Пламент. Виж, сега си сещам, тя има проблем. А и Пламент да се молиме, той е на химиотерапия. Не е ми повече там. Облъчване. Облъчване. Моля. За нашите деца. За децата, за внуците. Господ да смили на тия деца в България. Говорете им, не е играчка това. Тия черепи, които се обличат и се кичат, това, е, това са демони, това са бесове. И после ще имат проблем. И естествено и за тая бележка Господ да се... Карина, Елена и Асен, Господ да ги благослови. Карина е детенца. Добре, да се молим, че времето лети. Кажи, извинявай. На тебе. За мен е неотлъпна Бога и аз никой искам. Дух на съмнение. Колебливост и въпреки. Да, да не се колебае. Да. И аз искам да говоря още за Илина. Тебе се подува ръката след операция от организацията и грязна. И за Здравко и за Гогова. Здравко от грязна селата Гогова и за диабета. Господи, много са проблемите, нуждите на Твоя народ, но Ти можеш от всичките ни проблеми да ни оттърсиш, да ни освободиш, Господи. Милост, прости ни каквото сме Ти съгрешавали и в днешния ден, и в предишните дни. Молиме Те, Боже, докосни се до нас с Твоята всемогъщна десница и помилвай ни, Господи. Молиме Те, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. Съгрешаваме с помисли, с погледи, с поведение, с държание. Не сме съвършенни, Господи, а Ти искаш и заповядваш. Бъдете ми святи, люди, защото аз съм свят. Господи, ако Ти не ни осветиш, то никъде не можем да стигнем. Ето Ти се молим в Гецимания. Освещавам се, Отче святи и праведни заради тях. Освети, Господи, всички уния, които Ти си привлекал към себе си. Господи, Ти знаеш каква е мъката на майките, на бащите, на децата, за своите близки родини, които са далеч от Теб. Молиме Те за тези души, които предложиха тук. Молиме Те за Цветелина, Господи, премахни болките. Тя е наранена от това падане. Ние Те молиме, Господи, да бъде изцелено тялото и духа и душата и да издадеш сили да се съпротивлява на всяко изкушение и на всяка съблазна. Господи, смили се за Зарко и доведи го до покаяние. Благодариме Ти, се виждаме между нас, Господи, брати и сестри, за които знаехме, че са болни. Ние Ти благодариме, че Ти ги приведе, че ги доведе тук. Молиме Те, Господи, да помилваш Красимир, да го разбереш и освободиш всяка наследствена обременено. Моля Те да благословиш труда му и работата. Не допускай, Господи, Димчо да го изпратят там, където той не желая да замине. Ние Те молиме, Господи, да го защитиш и опазиш, а уния дразнители да ги пратиш там. Защото те искат да печелят много пари. Молиме Те за Петя, съвършено изцеление на окото. Съвършено изцеление.
на крака й. Съвършено здраве и царе на тялото й. Господи, съвършено и царе. Молиме те за сестра Нора, изцели гениталите, изцели кръвта й. Нормализирай желязото, хемоглобина, Господи. Молиме те също, ето, претоварват я в правата за там. Оставят я сама на целия штан. Ние те молим да ги вразумиш тия там началници, да се опомнат, да се свестят. А на ней дай, Господи, мъдрост да не се преуморява, защото ти не благоволяваш в преумората. Молиме те да й дадеш съвършена свобода и съвършено здраве. Молиме те за сестра Ценка, Господи, никакво увреждане, никакво осложнение да няма от тия заболявания. Съвършено здраве й дай. Благослови брат Георги, благослови Господи бизнеса му. Молиме те, благослови Господи и сестра Теменушка. Моля те, благослови целият този дом, Раница, Павел, пази ги, помагай. Господи, смени се за сестра Ели, нормализири функциите на тази жлеза, от която зависи много неща, обмяната на веществата. Изцели я, нормализири функциите и Господи, мъдро си дай да не се притеснява, да не се измъчва, да не се тормози, да не се затрупа с грижи. Господи, но какво да прави, ето баща е болен, предстои му операция. Нека бъде Твоята воля, ако трябва да оперират бъбрика в утрешния ден. Ако трябва да отворят катетър, нека бъде това, което е Твоята воля, Господи. Но ние те молиме да го изцериш и да му дадеш съвършено здраве. Смили се за Антонио. Изцери кръвоносната система. Очисти го от холестерола. Господи, помилвай го. Сине Давидов, смили се за брат Христо и за неговия дом. За малката бойка, смили се за нея. Изцери бъбриците и изцери гениталите. Господи, помилвай я и вразумявай водия в този път. Молиме те за това детенце, което предлага. Изцери го и помилвай го. Милост за Християн, Господи, който е на хемодиализа. Смили се за него и помилвай го. Милост, Господи, за целия наш народ. Милост, Господи, за сестра Ваня. Укрепи здравето, силите и спокойствието й. Ти знаеш какво става с дъщеря й. Господи, молиме те за Твоята директна намеса в нейния живот. Помилвай я, Господи. Мило за брат Пламен. Опази го от тия лъчи терапии да не го обрезат, Господи. Моля те за Мариела. Боже, помилвай я. Мили се за нея. Милост за Емануела, Господи. Помилвай я, благослови я, Господи. И детенцето им благослови. Сине Давидов, мили се за нашия народ. Господи, помилвай брат Димитър, желая да бъде кръстен със Святия Дух. Освободи го от цигари. Направи да се погноси от никотина. Господи, да се погноси и да захвърли тия цигари, да бъде свободен. Той се страхува, че ще напълне, ако не пуши. Тая лъжа е изкорени от мозъка му. Господи, помилвай го, слава Тебе. Господи, милост за децата на България. Милост за тия дечица, които ги съблазняват с разни измами, лъжи. Ето, ще дойде пролета сега, май месец, ще започнат рок-паради. Ще започнат, Господи, гей-паради. Всичко това е с цел да бъде младеща съсипена в България, да бъде натоварена, да бъде обладана. Ние те молим, Господи, защити българския народ, защити България. Опази България от природни бедствия, опази ни от катастрофални земетресения, опази ни от наводнения. Господи, опази страната ни, вразуми тия наши управници, привлечи ги към себе си да се опомнят, да се вразумят, Господи. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде името ти!
Сега се молим, Исусе мили, от глава на глава, от сърце на сърце, очисти сърцата ни, очисти умовете ни. Нищо нечисто да не се докосва до нас. Господи, изцелявай ни, премахвай главоболие, изцелявай очи, изцели брат Иван очите му, изцели ушите му, изцелявай Господи. Молиме Те и за Божидар, дай му път за изцелени, да намери изцелени на крака си и раните си. Моля Те и за майка Моана, Господи, помилвай ги, прости греховете им, очисти ги от всяка неправда, възкреси ги за нов живот, Господи. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, славиме Ти и се величаваме, Господи. Милост, милост за народа ни, милост, Господи, където има подобни събрания тая вечер. Чуй молитвите на братята и сестрите. Чуй призива на президента да се молиме за благоденствие на българския народ. За благоденствие на този народ. Ти си мощен да ни благословиш, но искаш да слушаме Твоя глас, защото си ни казал: ако слушате гласа на Господа, вашия Бог, ще бъдете глава. Ако не слушате, ще бъдете опашка. И понеже България е опашка, явно е, че не слушаме Твоя глас и затова Те молиме. Помогни всеки един от нас да слуша Твоя глас, да Те следваме, където Ти кажеш да отидеме. Господи, помилвай ни. Сина да ви разпениш и за нас, слава Тебе. Благодариме Ти, Господи. Благодариме Ти. Милост за тежко болните. Милост за Милка и Целия. Помогни да признае греха си, да изповяда греховете си, за да живее. Защото си ни обещал в Словото си. Ако изповядаме греховете си, Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. А който крие престъпленията си, няма да има успех. Сине Давидо, смири се за нас. Моля Те за неделин, Господи. Вразуми го да хвърли цигарите. Ти го върна от смърт в живот. Да не се трови, да не се влушава състоянието. Милост за всички наши близки сестри, братя и сестри. Господи, роднини, близки, привличай ги към себе си и спасявай ги, Господи. Слава да бъде името Ти. Твоите ръце се оставям. Слава Тебе! Ами грозда не е, грозда е, не е добре. Нали знаеш гроздата, какво става? Мачка се и става на вино. Нещо Божия гняв. Нали, огледайте живота си, вижте къде сте изпаднали. Изповядайте, съжаляваме. Не се опитвайте, нали, а ние сега не ви обвиняваме. Да не мислите сега, че нещо искаме. Но Господ иска да признаеме греха си, какъвто и да е. Господи, ето това ме тормози и не се срамувайте от Бог. Какъвто и грех да е, сексуален, какъв ще да е, атаки, защото не сте вие. Нали, ние днеска говорихме за некои, нали, те са казали, аз не съм чул в събота. Нали, брат Димитър е говорил за некои момиче, което го атакуват сексуални духа. Нещо нормално е. И мъже, и жени. Има такива на 80 години пред мен са идвали и са изповядали. Един брат имаш, той е покойник се. 80 и няколко години. Мъчи ми сексуален демон. Тормози ме. И викам тия, дето се разголват с голи коремчета, така с мини жук. О, ако имам власт, вика, ще ги чиста, тия ще ги прата, вика, в... некъде в Сибир.
Осъждаш ги, а тия момичета са обладани от сексуални демони. Ти ги съдиш. И ето Бог допуска да дойдат върху теб да видиш какво представлява. Затова е така. Не съдете никого. Молете се. Но ние сме съди. Е, тая сестра извърши еди какъв си грах, оня еди какво си направи. И тогава идват тия атаки и върху нас. Идват върху нас. Изповядате, казвате, не се срамувайте, Господи, такъв дух ме е такова. Това ме трябва, кажи друго. За младежите виждам един танк, да върви голям зелен танк. Бог ще си ги защити младежите, ако ние се молим. Ако се молим, Бог ще ги защити. И тук, като се моли да слушаме гласа на Господа, своя Бог, камбаните на Александър Невски бият. Ами, когато бият камбаните, сега ние казваме, се караме, нали, препираме с адвентистите, те си пазят събота, а ние пазим ли неделя? Неделя ходим ли на църква или си излежаваме до обед? Камбаните бият, айде, те канат, айде за църква, независимо къде отивам. Добре е в неделя да се научим сутрин на църква. Тука ли ще, къде ще, където вие желаете, но да сме на църква, да Господ иска да ни вижда. Да ни вижда. И да ни благослави. Кажи, брат Христо. За Петя е бил лък, куска така стрели. Лък. Лък. Да, лък. Да, лък. И стреля. И стреля, една стрела. Петя нещо и да не си проклела нещо. Не. И то е също, и лъка, и пистолета. Ами ако искате да се изправим и с отче наш да завършим. Има ли нещо? Да. За? Имах три неща. И кажи ги. За Димчо, когато се молеше за работа нещо, да? Че аз мене не си спомням, се вижда един синджир железен, златист цвят, който влезах една чаша. Не стана вътре. Какво железен? Синджир. Синджир. Златист цвят. Те ми нещо, с което иска да те вържат, да бъде потопено там и да не те вържат. Друго. За Петя. Петя. Да? За детето. Едно толкова беше с черна подвръзка, както на пиратите обаче. И с череп, но в бял цвят. И превръзка... На самата превръзка има череп, да, с бял цвят. Да, черепа, който е. Ами... И превръзката падна. Като падне черви, пада и превръзката. Ами, падна. И за Митко, за цигарите, виждат се цигари, една срабия сече. За Димитър ли? Да. За Димитър. Бог иска да те освободи. Не бой се, това е лъжа, че станеш 200 кила, ако спреш да пушиш. Когато аз спрех да пуша, бех 65 кила. А не, че съм спрел, съм пораснал. Ами съм спрел да се движа, спрел съм да тренирам, спрел съм, а ти си млад. Почвай нещо да играеш там. Бойко Борисов тича по игрището и дорите в футбол, ти си, къде си по-млад от него? Младите, по-добре е да спортуват, защото спортуването ще ви изволира от цигари, от алкохол, от други пороци. Но да знаете, че спорта, по принцип, олимпийските игри също е идолопоклонство. Това е дошло от гръцката митология. Да го знаете по принцип. Да не летите се. Ей, то е олимпийски шампион. Какво като олимпийски шампион? Какво? Ей, той ще ви каже. Отидахме в едни майки му умира, едни деца там, купи, нареди, нареди, като надули в другата стая рок музика, не, гарми и трещи, и тя умира, майка. И кое е това възпитание? Добре, да завършим. Да, има още. За Цветелина, като се молим. Да. Ами Святия Дух те посещава, изпълва те, но ти си изложил чадър и се пазиш. От дървите ли? Еми, дървите. Не, това Петър, без чадър беше, без чадър.
вече. И валия дъжда така от това. Що ме валия, добре. Добре. Нали се молиме да те изцери Господ? Да. Служете на Господа вашия Бог и Той ще отстрани сред вас болести и страдания. Да завършим. Да, и кажи. За цвет. За цвет, да. Видях фигура така отдалече. Мъжка ли е и че и аз съм там, че Господ е там с нея. Така ми се струва. Какво беше? Че Господ е това. Че Господ е там при нея. Еми, да, вижда отдалече Господ, значи към него върви. Не към човеците. Към него. Казвай. Нека да, понеже завършим сега службата, да кажа, в неделя брат Павел изпраща една група, които тук нито ни питаха, нито нищо. Настаниха си се, ето как говоря, чисто си казват. И като почват да свират, пеят, един по един се качват, проповедват. Пак се лиза, пак се качват, пак и цялото време те само. И вечер също от 5 часа и просто те ангажираха целия ден и никой друг. И сутринта. И сутринта и вечерта го правят това нещо. И не дава дума да чуят, но нито на някой нещо да каже, нито го попитат, иска ли някой нещо. Те просто си дойдоха, веднага наслагаха си нещата и за младеж е това. И това е думите, които брат Павел ги е казал в миналата неделя в църквата там, на съслушание, че ще Булина ливада е наша и сградата е наша и финансите са наши. Е, това е, са тръгнали и тук те да го спорят. Това не го е казано, аз бях тръгнал. Кажи точно, аз не съм дал, не кажи точно. Тъй като бил просто казал, че тук няма пастор. И праща двама млади пастори просто да поддържат църквата, защото няма кой да проповядва, нали? И как не бе, нали Евгений проповядва? Не знам. Те го изгониха. Това бяха думите на брат Павел. Те го изгониха, те не му даваха думата и го изгониха. А защитаваш? Не, не го защитам, аз казвам. Той каза, че Булина ливада има финанси, а ние нямаме финанси, затова Булина ливада трябва да се държиме. Добре, добре, нищо. Ама какви финанси имаме ние? Какви финанси има тук? Значи борбата е за финанси. Целият ден ни го заплодяха те. Петре, айде аз предлагам, както сме се изправили, да се помолим по този въпрос. Бог да нареди. Ако ти хора трябва да се махнат, Бог ще си ги изведе. Точно това е смисъл да се помолим. Да. Добре. Сега. Ако това дело е от Бога, ние не можем да го разрушим. Но ако не е от Бога, то ще се разруши. И ние се молиме, Господи, ти вижда с каква цяло идват тия хора. Нали, угодно ли е на Бога да вилнеят тука, да тупат стопани, барабани, да се разсождат? Той усилвател беше на земята, хвален от стола и хвърлен тука на земята. Те си слагат тези. Нищо, това е едно... Да се молим. Господи, Твоят дом е молитвен дом на всичките народи. Господи, Ти взема един камшик и изгони там ония, които беха направили молитвения дом на разбойнически вертеп. Ние Те молиме, Господи, ако тия младежи идват, с добри намерения да се проповядва Словото Божие, да се пълни събранието, да идват хора да се каят, да се кръщават, да се спасяват души. Благослови ги! Но ако това са с други намерения и е план на дявола, ние Те молиме да разрушиш делата на дявола, да съсипеш делата на дявола, а тия младежи да им дадеш спасително покаяние. Да не бива в гордостта си да паднат в същото осъждение като дявола и после да се чудат откъде са им дошли шамарите. Ние Те молиме, Господи, да работи в сърцата им, директно на всеки един от тех да им говориш.
нощно време, сутрин, говорим, Господи. Ти си ни предупредил в Словото си, че сребролюбието е корен на всички злини. Ако поради сребролюбие и желание за финанси се борят тук за този салон, за този молитвен дом, ние те молиме да ги доведеш до покаяние. Господи, златото е Твое и среброто е Твое. И Ти знаеш колко наши сестри има, които едва им свързват двата края. Господи, не знаем и защо преди се пращаха тук към това събрание от чужбина някакви средства за сиромаси, за бедни, за безработни, сега от всякъде спряха. Явно е, че някой има амбиции към тия пари, към тия средства и Ти ги спря. Не знаеме защо е, но знаеме, че нищо не става без Твоята воля. И ако тая е волята на брат Павел да се съживи тук събранието, благослови това негово желание. Но ако това е с други намерения, ние те молиме да осуетиш плановете на човеците, Господи, да бъде затворено това събрание. Защото където Ти отвориш, никой не може да затвори. И където Ти затвориш, никой не може да отвори. Господи, молиме Те, Твоята могъща, всемогъща десница да бъде върху този молитвен дом. Слава да бъде на името Ти. Благослови ни, помилвай ни, с нас остани. И сега желаем да Ти се помолим, Отче Святи и Праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. 3-4. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небеса и се въплати от Духа Святаго, Дева Мария, и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви. И царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който и говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение
за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. С църквата му в град София. Амин. И с църквата му в цяла България. Амин. От сега и до века. Амин. Не гърмя, да не фърля бомби, но фърля какъв на дете. Един самолет. Един самолет, Месершмит. Това е изтребител. Внимавайте, не се карайте, не се разправите, защото Господ не... Самолетите, като споменят на цялото на улица, чух плевели. Плевели. Ще има плевели да се... Плевели.